И така, продължаваме тук темата в студиото, заедно с икономистите Юлиян Войнов и Владимир Сиркаров. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Добре дошли. Добро утро. Каква година ни чака с оглед и на тези прогнози, които чуваме в момента на този икономически форум, който следим винаги с голям интерес всяка година? Откъде можем да тръгнем, за да погледнем и към нашата страна? Какво може да ни застигне от всички тези, сякаш по-скоро... Хайде да не са апокалиптични сценарии, но така рискови моменти, за които говорят експертите от световния бизнес. Заповядайте. Според мен е това, което прогнозите, които са посочени в този доклад, очакванията на тези експерти е така в унисон с глобалното развитие, в глобалните очаквания. Реално 2023-та се очакваше да бъде така по-слаба година и големия растеж да последва в 2024-2025 година. Видяхме точно обратното. Разбира се, последиците от COVID-кризата, от войната си казаха, изиграха своята роля, но 2023 година се очерта така по-значително по-слаба година от първоначалните прогнози. В момента по-силна година в сравнение с първоначалните прогнози, за разлика от прогнозите 24-та година, където икономическото развитие се забавя и то, разбира се, това е следствие на по-високите лихви и затегнатите условия по финансиране на бизнеса. Така че общо взето очакванията са, че в Европа така икономическото възстановяване ще бъде доста по-слабо. Съединените щати за момента избягват рецесията и остават на доста така добро икономическо развитие, което може би ще продължи 24-та година. Китай е голямото разочарование миналата година, тази година. Общо взето там имат много сериозни проблеми. Докато в Югоизточна Азия, в Южна Азия, така прогнозите са по-оптимистични. Общо взето така раздвижена картина по отношение на Европа и на България. Ние следваме това, което се случва в Европейския съюз, така че очакваните са за така по-сериозно забавяне на икономическото развитие. Добре, господин Сиркаров, ще ви помоля да влезем в конкретика и колегите да върнат графиката, която точно така. Благодаря ви много. Нестабилност в световната икономика, доста за солиден процент, локализиране на икономическа активност, нестабилност на финансовите пазари, прекъсвания на глобалните вериги за доставки. Тези проценти са над 50%, т.е. високи проценти са. За какво ни предупреждават и за какво трябва да бъдем готови? Ние тук в България, може би и натам да отправим поглед към властта. Както сме коментирали с вас в това студио, в сегашната ситуация има страшно много фактори, които влияят именно за тази нестабилност и тя е съвсем логична. Виждаме, че множество рискове се осъществяват в един момент, по едно и също време. И големите предизвикателства през 2024 година са по няколко линии. Едната със сигурност е свързана с продължаване на добрите темпове на намаляване на инфлацията и битката, най-образно казано, за вкарването на инфлацията в таргетите от до 2% годишна инфлация. Към момента централните банки, смея да кажа, че се справят добре с така нареченото плавно справяне с кризата и наистина вкарването в някакви рамки на инфлационните процеси. Със сигурност обаче има много сериозни предизвикателства. По геополитическа линия виждаме, че за съжаление избухват още конфликти и така ситуацията се нажежава, ако мога така да се изразя. От друга страна, Кристалина Георгиева сподели нещо също много важно, че 24-та ще е много политическа година, т.е. в, мисля си, над 80 страни ще има избори. Естествено, погледите са насочени към Съединените американски щати най-основно, но по време на кампании и така нататък в тези периоди имаме сериозни раздувания на разходите, разтваряне на дефицити, съответно трупане на дългове. В цялата тази амалгама от различни рискове, според мен е много важно наистина паричната политика и фискалната политика да вървят възможно най-консолидирано и да се продължи в тази тенденция. Да, със сигурност ще има намаляване на икономическия растеж, със сигурност ще има
проблеми, свързани с веригата на доставки, с търговските отношения и така нататък, но си мисля, че може да вървим и към по-оптимистичния сценарий. В крайна сметка 24-та година да е някаква преломна година, в която наистина, дай Боже, да се балансират най-вече геополитическите напрежения, за да може от 25-та година наистина да започне един по-устойчив икономически растеж, който, разбира се, ще бъде полезен и за България като малка и отворена икономика. В крайна сметка ние следваме световните тенденции, въпреки че по линия най-вече на паричното предлагане и затягането на политиката от Европейската централна банка, виждаме, че тук има сериозни буфери в финансовата система, най-вече в банковия сектор, но трябва да се внимава. Трябва да се внимава поне тук от гледна точка на фискалната политика, възможно по-консервативно, за да може да имаме буфери за реакция в евентуални по-форс-мажорни ситуации. По-малко да харчи властта, по-малко да се раздават средства. Аз бих казал по-умно, добре. И наистина да се внимава с дефицитното харчене. В крайна сметка целта за влизането в еврозоната е, според мен, изключително важна и това трябва да е някакси една линия, по която всички ние да работим и наистина да се постараем възможно най-бързо това да се осъществи. Заместник министър на финансите господин Яйджиев ми беше на гости миналата седмица, ако не се лъжа. Всъщност той каза нещо, което аз разбрах последния начин, че дефицита не е такъв проблем, обаче инфлацията е нещо, което става все още непреодолимо като постигане на един от критериите за влизане в еврозоната. Имаме нови данни за инфлацията от вчера. Има спад, но то е 0,7%. Да, и 7, да. Благодаря ви. Това не е голям спад. Нали така? Или греша? През чисто икономическата гледна точка експертна. Ами на годишна база не е малък спад. Още повече, че ние виждаме, всъщност това е спад, който се случва декември месец. Ако погледнем страните в Европейския съюз, голяма част от тях повишиха инфлацията си. Всъщност ние имаме реално увеличение на инфлацията в еврозоната спрямо предходния месец. Докато в България продължаваме тази тенденция за намаляване и декември месец, който е така силен месец от търговска гледна точка, от гледна точка на разходите във връзка с празниците, факта, че се свива инфлацията на годишна база с 0,7 пункта, за мен е така... Не е за подценяване. Не е изобщо за подценяване, което означава, че този тренд, който всъщност се обърна и виждаме непрекъснато намаляване на инфлацията, в България той не беше причупен, за разлика, както казах, от страните в еврозоната, което е добра новина за България, защото този тренд явно ще продължи и 24-та година. От друга страна имаме леко увеличение на инфлацията в еврозоната и това ни прави така, ако не да покриваме напълно Маастрихтския критерий за инфлацията, то поне да се доближим близко до него и ако се прояви една благоразположеност от гледна точка на Европейската комисия и Европейските институции, както това да кажем, стана с Хърватия, имаме много реални шансове да влезем в еврозоната 1 януари 25. Господин Сиркаров, вие какво мислите за инфлацията, данните, които излязоха вчера и възможността, между другото, тук като казахте Хърватия, Хърватия влезе с компромис точно по отношение на показателите за инфлация. Да, наистина насочват се погледите именно към влизането на Хърватия от гледна точка на така наречените компромиси, но още трябва да намалим разликата по линия на Маастрихтски критерии, за да може наистина да се говори за подобни компромиси. Ключови ще са докладите на Европейската комисия и Европейската централна банка, които ще излязат... Конвергентния доклад, казвате. Да, двата доклада, които ще излязат пролетта. Определено те са ключови, но със сигурност началото на 25-та година е предизвикателство. Реалистично е, но със сигурност има сериозни въпросителни, най-вече по линия на инфлацията. Разбира се, в дискусията, свързана с еврозоната, много често се споделя най-вече критиците за така наречената реална конвергенция по линия на брутния вътрешен продукт на глава от населението, доходи и така нататък, че ние сме доста по-изостанали и евентуалното влизане ще е проблем. Въпреки това, те споделят, че трябва да останем във валутен борд, което влиза в колизия чисто логическа, защото подобни аргументи са свързани и с фиксирането на лев-евро в паричния съюз. Така че си мисля, че от тук трябва да се запази този
консенсус на политическо ниво. Мисля, че и в обществото все повече, с повече разговори, дискусии, с, надявам се, хубава кампания, да се покаже, че ползите са повече, но, разбира се, не трябва да се играе и по линията на това, че едва ли не ще цъфнем и ще вържим, ако влезем в еврозоната. Тя ще даде доста възможности, но в крайна сметка всички ние трябва да ги изработим и наистина да покажем, че може да се възползваме от едни подобни възможности. Добре, и още нещо в контекста на този доклад на думите и на Кристалина Георгиева. 60% от работните места ще бъдат засегнати от изкуствения интелект. Една тема, която вече засяга и нашата държава. Не, че това, което обсъждахме, не ни засяга. Но го казвам в контекста на новината от вчера, че от 3 март в България тръгва BGGPT, първият български изкуствен интелект от последно поколение. Тоест, хубаво го казвам, че вече сме и ние част от това напредване в технологиите. Преди да се спрем конкретно на BGChatGPT, да погледнем в глобален мащаб. Често говорихме до сега през последната една година и то доста активно, може би до някаква степен в грешна посока. Вие ще ми кажете дали сте съгласни за това как ще ни изяде хляба изкуственият интелект, простичко казано. Други обаче експерти казват точно обратното. Това е възможност за усъвременяване, преквалификация на хората. Изкуственият интелект сам по себе си не може да съществува, ако няма човек, който да го направлява в дадена дейност професионална. Какво мислите? Ами, мисля, че последното, което казахте, е точно така. Реално, всяка една такава революция, независимо дали е индустриална революция, свързана с навлизане на технологиите, компютърните технологии и така нататък, води до някакво пренастройване на икономиката. Определени работни места стават излишни, други се отварят. Между другото, по отношение на автоматизацията на производството, тази тема се дискутира много отдавна в професионалните среди, експертните среди. Има професии, които не заради изкуствения интелект, а заради навлизаното масовото на автоматизацията в производството, се сочиха, че ще станат излишни, като логистика, да кажем, шофьори включително и така нататък. Изкуственият интелект просто в момента е следващото ниво. Това неминуемо, разбира се, ще доведе до някакви трансформации икономически, до загуба на определени работни места в определени сфери, но това също е огромна възможност. И ако се върнем исторически назад, ще видим всъщност, че ако си изпълним индустриалната революция в Англия, как започва с чупане на машините, с бунтове на чираци тогава, реално тази революция всъщност от тогава може да се каже, че икономическото развитие на света, което до тогава годишния ръст е бил от порядъка на 0,1% и малко процента, нали, в продължение на хиляди години. Реално след индустриалната революция в Англия ние виждаме растежи, нали, които сме свидетели включително и днес, от порядъка 8-10% годишно, което става на базата на новите технологии. Така че новите технологии, да, имат определени рискове, свързани с човешките професии, но това е една невероятна възможност и това самия факт, че в България имаме тази възможност да ползваме изкуствен интелект на български и ни поставя сред страните, които наистина ще бъдат в авангарда на бъдещото развитие на света. Господин Сиркаров, поставя ли се обаче една задача към всички нас? Пак се обръщам към процента, който си записах от думите на Кристалина. 60% от работните места ще бъдат засегнати от този изкуствен интелект, независимо дали на български или на английски. Това не е ли задача? Вие го казахте в предварителния ни разговор, понеже признавам си пред зрителите, че изкоментирахме така новината за изкуствения интелект у нас, а че всъщност трябва да настъпи една преквалификация. Не, със сигурност подобни събития водят до промени, особено на трудовия пазар, но тези промени нормално е в определени хора да се свързани с негативна конотация, че ще се случи нещо лошо, едва ли не. Но тези промени лично според мен, ако се насочат и управляват правилно, ще донесат до много положителни изменения, най-вече по линия на производителността на труда, нещо, което и Кристалина Георгиева сподели няколко пъти, защото икономическият прогрес е свързан в много голяма степен
както на предприемаческата инициатива, така и, разбира се, работната сила да бъде все по-продуктивна и по-продуктивна. Изкуственият интелект определено дава огромен инструментариум това да се подобри и в крайна сметка да се спести време за редица дейности, свързани особено с обработването и извличането на, информация. По линия на изкуствения интелект, разбира се, трябва да се внимава и тепърва това ще изниква като проблем със сигурност за манипулиране на общественото мнение, влияние и така нататък, защото тепърва ще видим възможностите на, изкуствения интелект. Те са огромни и крият рискове от гледна точка на няколко линии, не само на, трудовия пазар. Но от гледна точка на, трудовия пазар, със сигурност, в дадени сегменти, особено примерно по линия на маркетинг, вече виждаме големи компании в Съединените американски щати, които много съществено редуцират става, примерно в писането на презентации, на анализи. Въпреки това, човешкият фактор остава. Другите хора, разбира се, ще се преквалифицират, ще се насочат. Пренасочват се към други възможностите на, знание и образование, те могат да намерят много по-добра реализация. Наистина, примерите в историята за това, може би логичната бариера за това хората да възприемат едни подобни промени радушно и с отворени обятия съвсем логично, но се вижда как в последствие всички тези апокалиптични прогнози, че едва ли не няма какво да работим и роботите ще завладеят света, не се е случвало. Напротив, вървим към прогрес и сме много по-добре, отколкото примерно 50 години назад във времето. Добре. Финални думи, господин Войнов, и от вас. Финални думи. Бих казал, че тази година ще бъде предизвикателна година, 24-та година, и дано така България специално се представим добре, не залитаме в някакви крайности и да си пожелаваме да изпълним критериите и успешно влизане в еврозоната на 1 януари 2025 година. Да видим. Тепърво ще проследим. Благодаря ви, господа, за този анализ. Реклама сега, уважаеми зрители.